по отношение на протеста на синдикатите, за който заговорихме преди секунди. Анна Карадакова е на място. Всъщност протестът е на КНСБ за диспропорция във възнагражденията на държавната администрация. Ани, разкажи ни какво се случва към момента около теб, първо като реакции, като протестни действия, но и конкретните искания. Какво конкретно искат като увеличение, за да се преустанови тази диспропорция, за която говорят синдикатите? Здравейте, намираме се пред Министерския съвет. Не за първи път се виждаме с синдикатите тук в триъгълника на властта. Исканията им, разбира се, са за намаляване на диспропорциите, както и ти, Лора, каза. Искания, които не са от вчера. Искания, които синдикатите се надяваха в понеделник на заседанието на Министерския съвет да бъдат удовлетворени, но тогава само се открехна вратата към това. Премиерът в оставка Николай Денков каза, че в сряда парите, които са обещани за синдикатите, за държавните служители над 50 000 души ще бъдат гласувани с постановление днес. Какви обаче промени сякаш се задават в него? Въпросите ми са към моите събеседници от КНСБ и КТ Подкрепа. Позволете ми първо към дамата да отправя първите си питания. Кремена Атанасова, кажете ни каква промяна във възнагражденията се очаква, защото се говореше за 30%, но заради диспропорциите може би при някой ще трябва да са дори повече. Да започнем от там. Всъщност в бюджета имаше заделен един ресурс от 375 милиона, който трябваше да бъде разпределен в държавната администрация с цел преодоляване на дисбалансите във възнагражденията. В крайна сметка, до миналата седмица от тези 375 милиона останаха 208, които щяха да стигнат до хората с най-ниски възнаграждения, социалните работници, бюрата по труда, здравна каса, НОИ и прочее. А след като в понеделник не беше гласувано постановлението, снощи нашите опасения се потвърдиха и средствата са намалени с още 30 милиона, което означава, че част от колегите ще получат по 150 лева увеличение чисто. Сами разбирате, че това е крайно неприемливо, да не говорим колко е некоректно отношението на правителството да лъжат 50 000 човека. Преди да преминем към въпрос към господин Костов, съвсем кратко, за какви възнаграждения говорим в секторите, които изброихте, колко са минимални, около каква сума се въртят минималните, които наистина имат нужда от сериозно осъвременяване? Има огромна част колеги, които са на минималната работна заплата или 933 лева. В статистиката, в социално подпомагане, във всички структури има хора, които работят на минимална работна заплата. Сами разбирате, че 150 лева върху 933 лева е не просто обидно, а унизително. Костов, точно тук идва и въпросът ми към вас. При последните ви изчисления около 1400 лева, ако не бъркам, бяха необходими за нормален живот на работещ човек. Ако има хора с 900 лева заплата, от какво трябва да се лишат и какъв е вашия апел под прозорците на правителството? Вижте, първо изказвам благодарности към хората, с които работихме 3 месеца в Министерски съвет да изготвим тази методология, тъй като тя не се е появила от днеска за утре. И нашето притеснение, и затова хората днеска са тук, е, тъй като политическото ръководство изведнъж реши в понеделник да махне точката от дневния ред с намалени пари, както вече стана ясно. Става въпрос за 53 000 души с 268 милиона ресурс, от които 180 милиона за държавни служители. 280 лева средно на човек се пада. Между 200 и 300 лева увеличение в зависимост от длъжността. И хората тук днес излизат, защото искат, вече не вярват, искат да са сигурни, че най-накрая ще бъдат гласувани тези средства, тъй като те трябваше да бъдат гласувани отдавна, припомням. В момента сме 3 април, закона за бюджета беше прият декември месец миналата година. Някои хора получиха увеличенията си, а тези не. Така че днеска сме тук просто да изразим това наше притеснение и се надявам най-накрая тази точка да влезе в дневния ред, да бъде гласувана сега. Обаче наистина има това разминаване в документа, който ще бъде гласуван днес. Първо вие как си го обяснявате и какво следва? Ще продължите ли да се борите за тази сума, за да няма такава разлика между това, което се бяхте договорили и това, което ще бъде? Разбира се, ние се борим от години. Искаме хоризонтална политика по доходите. Ако има такава хоризонтална политика и наистина правителството мисли за хората, за реалната конвергенция, за реалната покупателна способност, то ще прави такава хоризонтална политика, а не на парче. 268 милиона за всички и ни оставиха ние да се бием помежду си сектор с сектор, длъжност с длъжност. Да, ние сами ни оставиха да определяме кой е по-важен. Работещия в борбата с градушките или работещия в рибарство и аквакултури или работещия в АСП. Не трябва да е такъв подхода. Трябва да има за всички, така както частния сектор дига заплатите с над 10%. Тук също трябва да има дигане на заплатите и в момента тези, които са най-низките на минимална заплата, които ще получат поне 200 лева, се надяваме,
говорим за ръст около 19-20% реален ръст. Знам, че не стига, но пак е нещо и следващите месеци ще продължим да искаме такава политика, която да бъде заложена в следващия бюджет. Но това правителство понекът се отиде да свършат нещо хубаво за хората на труда, тъй като на маймуни ни направиха 3 месеца в интерес на истина. И да изпълнят ангажиментите си, защото това е поет ангажимент от тях с приемането на бюджета. Ако не гласува днес точката, да излезе някой отгоре, премиер ще, министър ли ще, да обясни тук на хората. Да обясни защо те няма да си получат парите. Вие сте обикновено в дискусия с тях, в дебат, без синдикатите, такива промени трудно се случват. Винаги сте на масата, три членки и така нататък. Тоест съвета, в който се събирате и с работодателите. Как си обяснявате сега тази промяна и то предизборно? Притеснявате ли се, че в крайна сметка някои от хората зад гърба ви наистина ще останат без промяна или пък ще има за всички, но по-малко, така че да не го усетят реално? Ми надявам се да има за всички. Вижте, такива неща до сега не е имало. Ние винаги сме част от дебата, на масата сме, аз казах преди малко, благодаря на администрацията на Министерски съвет, на отдел модернизация, които 3 месеца работиха съвместно с нас. Тук в тази сграда сме правили над 10 срещи, така че изведнъж политическо решението, разберете, експертно ние сме защитили заплатата на всеки един човек, защо има нужда от такъв ръст. На база атестации, на база приноса му, какво работи и така нататък. Благодаря ви. Разговорите ни тук продължават. Минути остава до заседанието на Министерския съвет, а там ще се разбере всъщност дали постановлението, което всички тук чакат, ще бъде подписано днес. Благодаря ти за това включване. Господин Калфин, бързо.